Ecom Masterclass съществува вече повече от 2 години и през него са минали стотици хора. И това, което забелязвам, е, че най-големият проблем при повечето начинаещи е как да намерят своя първи уининг продукт. Най-вероятно това ви изглежда супер лесно в момента, ако никога не сте се занимавали с дропшипинг и си мислите, че просто влизате в AliExpress и много лесно може да изберете 20, 30, дори 50 продукта, без да се затрудните. Горчивата истина обаче е малко по-различна. Огромна част от тези продукти няма да успеете да продавате успешно с добър профит и просто ще се провалите. Точно заради това в днешното видео ще ви разкрия някои от моите критерии за уининг продукти, за да може да намирате много по-лесно какво точно да продавате. Преди да преминем към това обаче, искам да се подсигурите, че сте ме последвали в Instagram, защото именно там доста често качвам резултати на продукти и магазини, с които правят дропшипинг. На първо място, това, което ще ви посъветвам да направите, е една проста екселска таблица, в която да вкарвате всички продукти, които намирате, както и всички критерии, които ще изговорим в днешното видео. Именно така много лесно и бързо, само с един поглед ще успявате да се ориентирате кой от продуктите ви отговаря на всички критерии, за да започнете да го тествате. Точно така, не правим изключения и тестваме само продукти, които отговарят на всеки един от зададените критерии. Запомнете, не правете грешката да бъдете емоционални към дадени продукти, да тествате продукти, които лично на вас ви харесват, но не отговарят на критериите, за които ще си говорим днес. Това е най-лесният начин да се провалите и да изхарчите една немалка сума пари за тестове на продукти, които най-вероятно няма да доведат до нищо добро. Нека да започнем с първият критерий, към който винаги на 100% се придържам. Продукта трябва да решава някакъв наболял проблем. И знам, че сте го чували безброй пъти, знам, че е банално, знам, че е клише, но клишетата са такива, защото просто са истина. Много по-лесно се маркетира продукт, който решава проблем на вашите потенциални клиенти. Нека да вземем пример с маските, които продавам и съм показвал многократно тук в канала. На пръв поглед по-неопитните от вас веднага ще се питат: ама какъв точно пък проблем решават те? Оказва се обаче, че има една огромна група от мотористи в Америка, които не обичат, а и не носят каски, които закриват цялата им глава. Те носят половинки каски или така наречените half helmets и когато го правят, имат проблеми с това, че карайки по пътя, често лицето им е ударено от малки камъчета, които колите и камионите пред тях изхвърлят назад с гумите си. Както и много мушички и различни видове насекоми, които също се размазват по лицата им и дори влизат в устите им. Сами може да се досетите колко неприятно може да бъде това. Тук на помощ идва нашият продукт, който решава именно този проблем. С него сте предпазени от камъчетата и насекомите, че дори изглеждате готино пред приятелите си. Друга група от мотористи пък имат проблем с това, че не могат да носят очилата си с диоптер по време на път. Бум! Решили сме и този проблем. Може да носите очилата си под маската, защото сме се погрижили дизайна да бъде такъв, че почти всички видове диоптрични очила да са съвместими. Окей. Надявам се от примера сами да разбирате колко по-лесно се прави маркетинг на продукти, които решават наболял проблем. Следващият критерий, към който трябва да се придържате задължително, когато търсите продукти, е това да имате наистина добър марж. Въобще не се опитвайте да продавате продукти, които не може да вземете доставната им цена плюс шипинга до клиента, да умножите минимум по 3 и това да бъде вашата крайна цена в сайта. Ако сте намерили продукт, който много ви харесва, но според вас да го продавате на 3 от доставната цена е твърде много и никой не би си го купил на тази цена, значи определено този продукт няма много смисъл да се тества. Естествено, това правило си има изключения и когато говорим за по-скъпи продукти, на които доставната цена им е над $50-60, то е ясно, че не можем да ги умножим по 3, какъвто и маркетинг да направим, но това са по-скоро изключения, когато говорим за класически дропшипинг. По-скоро начинаещите съветвам да се насочват към по-евтини продукти, при които това правило е абсолютно задължително. Не трябва да забравяте, че рекламите в социалните мрежи не са най-евтиното нещо на света и ако нямате добри маржове, си гарантирате загубата. Тук трябва да вметна за хората, които ме следват в Instagram, че цифрите, които показвам там в него, определено са по-скоро изключения, отколкото нещо, което може да се очаква да се случва със всеки тестван продукт.
По-реалистично може да очаквате да правите продажби във Facebook примерно за около 20-25 долара и толкова наистина сте си свършили добре работата с рекламата, продуктовата страница и така нататък. Така простата математика ни води до това, че ако ние взимаме даден продукт за около 16 долара, но го продаваме най-малко за 48 долара и успяваме да правим продажби в социалните мрежи за около 25 долара на поръчка, ще ви остават едни 7 долара профит от всяка продажба. Естествено, това са малко сметки без кръчмар, но примерът е такъв, за да може да разберете колко важно е да имате добър марж, за да не се окаже накрая, че продавате даден продукт, ама го правите на загуба. Един от другите важни критерии за Winner продукт е той да има upsell потенциал. И винаги когато търсите продукти си задавайте въпроса: има ли смисъл в това клиента да си купи повече от един брой от този продукт? Ако отговорът е да, супер, продуктът ви отговаря на този критерий. Ако отговорът обаче е не, то аз по-скоро не бих тествал избрания продукт. Много по-лесно е да успеете да продадете повече от един брой от основният продукт, заради който клиентът така или иначе вече е стигнал до вашия сайт, отколкото да се опитате да му продадете нещо коренно различно. Основното тук е, че колкото повече бройки продавате, толкова повече вдигате IOV-то, Average Order Value на вашия сайт, и съответно ви остава повече профит от една продажба. Така, ако се върнем отново на математиката от предишния пример, сега вече няма да ви остават само 7 долара профит от продажба, а доста повече, което пък означава, че дори да имате по-лоши резултати с рекламата си във Facebook, вече ще може да си позволите да имате дори 30, 35, дори 40 долара cost per purchase и отново да сте на профит след всяка продажба. И следващото правило, което, ако трябва да съм напълно честен, напоследък аз доста често пренебрегвам, но пък вие като начинаещи според мен задължително трябва да се придържате към него, е, че продукта, който сте си избрали, трябва да има вече наистина доста добри снимки и видеа в интернет. За да продавате успешно, трябва да имате наистина добри креативи и е много лесно, а и по-бързо да създадете добра реклама, ако продукта вече има някъде в интернет добри кадри, които можете просто да ползвате. Естествено, винаги има и опцията да поръчате продукта до вас, да направите добри снимки и видеа, които след това да ползвате в рекламите си, но трябва да имате добра идея за продукта и какво и как точно искате да извлечете като кадри от него. Ако просто го поръчате, но нямате никаква идея под какъв ъгъл да го погледнете, как да покажете неговите позитивни страни, е много възможно да се провалите с това. И за това ви предлагам в началото, когато сте все още начинаещи и търсите първите си продукти, гледайте те вече да имат наистина добри кадри в интернет, които да можете просто да вземете, да нарежете и да използвате. Ако продуктът се окаже Winner след тестовете и вече правите пари от него, най-лесното нещо е да изпратите продукта при професионалисти, те да ви направят добри видеа, които после вие да ползвате. И това е правилният начин да ползвате собствен контент. Но, ако сега ви кажа, че за всеки продукт, който тествам, контентът е изцяло мой, просто ще ви излъжа. Сега, нещо, което е извън сценария на видеото, но много държа да го кажа в него. Моля ви се, като начинаещи, спрете да се насочвате към дрехи и обувки, защото е адски трудно да се наложите в тази ниша. Не сме 2016 година, не сме 2018, това е най-наситената ниша в интернет, CPM-ите са много високи и вие като начинаещи много трудно ще можете да бъдете по-добри от вече съществуващите сайтове и хората, които рекламират успешно. Да, знам, че и в канала съм показал успешен такъв магазин, но ако вие сте начинаещи, моля ви се, избягвайте в началото тези ниши, наистина не сте подготвени за тях и след това после ми изпращате съобщения, ама CPM ми е 80 долара, линк клика ми е 2 долара, защо не се получава, дропшипинга не работи. Не, просто сте избрали кофти ниша и кофти продукти. Ако искате да се научите как да правите добър маркетинг, да избирате правилните продукти, да пускате реклами във Facebook, Google, Instagram, TikTok, да се научите как да бъдете добър customer support, как да правите имейл кампании, как да пускате SMS кампании и така нататък, в описанието на този клип и в първият коментар ще намерите линк за e-com Masterclass. В него съм описал абсолютно всички неща, които знам за този бизнес, без да крия нищо, показвам сайтове, показвам резултати, показвам какво правя в момента и най-готиното е, че курса постоянно се апдейтва. Ако пък искате да станете част от нашето общество в Discord, където постоянно си говорим за e-commerce, успешни продукти,
дропшипинг, продажби в България и близките държави, то отново ще има линк в описанието. Много е готино, че ако влезете в Discord, ще можем да се видим на живо, защото от време на време правим срещи тук в София. Така че това е от видеото за днес. Абонирайте се, ако все още не сте го направили. Харесайте видеото, ако то ви е било полезно и ще се видим само след една седмица.